6. Смъртният индивид. 5561630,4 със своето развитие в епохата на светлината и живота обществото става все по-мирно. Макар че индивидът остава също толкова независим и предан на своето семейство, в него се появяват повече алтруизъм и братска любов. 5562630,5 в своето днешно състояние на Урантия вие не сте способни да оцените по достоинство високия статут и прогресивната същност на просветените обитатели на тези усъвършенствани светове. Такива народи представляват разцвета на еволюционните раси. Но тези същества си остават смъртни, те продължават да дишат, да ядат, да спят и пият. Тази велика еволюция не е земен рай, но тя е възвишено предвестие на божествените светове, лежащи на пътя към рая. 5563630,6 по време на постадамическите епохи на нормалния свят смъртните раси достигат високо биологично ниво, и сега, в продължение на устойчивите епохи, от век на век продължава физическата еволюция на човека. Усилват се както слухът, така и зрението. Броят на населението става постоянен. Възпроизвеждането се регулира в съответствие с планетарните потребности и вътрешните наследствени фактори, смъртните, населяващи планетата в тази епоха. Се делят на 50 групи, при което на низшите групи се разрешава да раждат два пъти по-малко от този брой деца, които се раждат на висшите групи. Постоянното подобряване на тази великолепна раса по време на ерата на светлината и живота в голяма степен се обяснява с селективното възпроизвеждане на тези гени, които притежават превъзхождащо качество от социален, философски, космически и духовен характер. 5564630,7 настройчиците продължават да идват така, както идва. Предишните еволюционни епохи и с всяка нова епоха смъртните придобиват все по-голяма способност да общуват с вътрешните частици на Отеца. На зачатъчния и преддуховните етапи на развитие продължават да действат спомагателните духове на разума. С настъпването на последващите епохи устойчив живот още подействени стават Светият Дух и служенето на ангелите. По време на четвъртия етап на светлината и живота прогресивните смъртни изглежда поддържат активна съзнателна връзка с духовното присъствие на главния дух със свръхселенски статут, докато философските стремежи на такъв свят са насочени към постигането на нови откровения от Бога Висшия. Повече от половината хора, населяващи тези прогресивни планети, преминават в еморонтийно състояние от числото на живите. Наистина, старото отмира, вижте, всичко става ново. 5565631,1 в съответствие с нашите представи физическата. Еволюция завършва към края на петата епоха на ерата на светлината и живота. По наши наблюдения висшите предели на духовното развитие, имащи отношение към еволюиращия човешки разум, се определят от нивото на сливане с настройчиците, нивото на обединение на еморонтийните ценности и космическите значения. Друго нещо е мъдростта, макар да не знаем със сигурност, ние предполагаме, че не съществува предел за интелектуалната еволюция и за постигането на мъдростта. В свят, достигнал седмия етап, мъдростта може да изчерпи материалните потенциални възможности, да премине към интуицията на мутата и даже да се докосне до абсолютното величие. 5566631,2 ние виждаме, че в тези високоразвити светове, отдавна. Вече намиращи се на седмия етап на развитието, преди своето преобразуване хората напълно освояват езика на локалната вселена. И аз посетих няколко много стари свята, обитателите на които се обучаваха при абандонтерите на езика на свръхвселената. В тези светове наблюдавах метод, с помощта на който абсолютните личности разкриваха присъствието на завършилите в еморонтийния храм. 5567631,3 такъв е разказът за величествената цел, към която се стремят смъртните от еволюционните светове, и всичко споменато по-горе става още преди встъпването на човека на еморонтийния път, цялото това блестящо развитие е постижимо за материалните смъртни в обитаемите светове. Първият стадий на този безкраен и непостижим път, който води до рая и до придобиване на божественост. 5568631,4 но нима вие сте способни да си съставите представа за еволюционните смъртни, които възхождат днес от световете, отдавна вече встъпили в седмата епоха на устойчивото съществуване в светлината и живота. Именно такива създания се отправят в еморонтийните светове на локалната вселена, за да започнат своя възход. 5569631,5 ако смъртните на Урантия можеха само да погледнат. Един от тези по-прогресивни светове, отдавна утвърдили се в светлината и живота, те никога нямаше да подложат на съмнение мъдростта на еволюционната програма на творението. Даже ако усъвършенстването на създанието свършваше с това, то и в такъв случай величествените еволюционни успехи на смъртните раси в тези развити, устойчиви сфери биха били напълно достатъчни, за да оправдаят сътворението на човека в световете на времето и пространството. 5561630,6
Ние често се замисляме, ако голямата вселена се утвърди в светлината и живота, ще бъде ли подготвен корпус за завършили за съвършените възходящи смъртни, както преди. Но ние не знаем това. 7. Първият, или планетарен, етап. 5571631,7. Тази епоха започва с появата на Емурантиен храм в новата планетарна столица и завършва с утвърждаването на цялата система в светлината и живота. Началото на тази епоха поставят троичните синове учители при завършването на техните последователни планетарни мисии, когато планетарният принц се издига до положението на планетарен владетел с разпореждане и в личното присъствие на райския посвещенчески син от дадената сфера. Едновременно с това завършилите започват активно да участват в планетарните дела. 5572632,1 Материалният син и материалната дъщеря, планетарните Адам и Ева, са зримите и фактически управители или управляващи света, утвърден в светлината и живота. Завършващите са невидими, както и принцът владетел, с изключение на тези случаи, когато се намира в Емурантийния храм. Затова фактически и буквални глави на планетарното управление са материалният син и материалната дъщеря. Именно благодарение на такова устройство на управлението кралската власт е излязла на почит в цялата вселена. Кралете и кралиците са изключително удачно решение в тези идеални обстоятелства, когато светът разполага с такива висши личности, действащи от името на още повисши, но невидими управители. 5573632,2 Когато вашият свят встъпи в тази ера, е Макивента Мелхиседек, сега изпълняващ функциите на наместник на планетарния принц на Урантия, несъмнено ще се възкачи на трона на планетарния владетел, и в Иерусалим вече отдавна предполагат, че ще. Го съпровождат един от синовете и една от дъщерите на Адам и Евана. Урантия, които понастоящем се намират в Едемия като подопечни на Всевишните на Нурлатядек. Тези деца на Адам могат да служат като такива на Урантия съвместно с владетеля Мелхиседек, доколкото те са се лишили от способността да създават потомство почти преди 37 000 години, оставяйки своите материални тела на Урантия при подготовката за преместване на Едемия. 5574632,3 Тази устойчива епоха продължава до тогава, докато всяка обитаема планета в системата не встъпи в ера на стабилизация, и след като най-младият свят, последният достигнал светлината и живота, просъществува в такова устойчиво състояние в течение на 1 милион години по системното времеизчисление, всяка система ще се стабилизира и индивидуалните светове ще встъпят в системния етап на ерата на светлината и живота. 8. Вторият етап, или етапът система. 5581632,4 Когато цялата система се утвърждава в живота, възниква нов вид управление. Планетарните владетели стават членове на конклава на системата и този нов административен орган, на решенията на който бащите на съзвездия могат да налагат вето, притежава висша власт. Такава система от обитаеми светове става фактически самоуправляема. В столичния свят на системата се утвърждава законодателна асамблея, в която всяка планета изпраща по 10 представители. Съдилищата се създават сега в столиците на системите и само обжалванията се предават в столицата на Вселената. 5582632,5 След стабилизацията на системата пълномощният страж, представляващ висшия администратор на свръхвселената, става доброволен съветник на висшия съд на системата и води заседание на новата законодателна асамблея. След утвърждаването на цялата система в светлината и живота властелините на системата престават да се сменят. Владетелят става безсрочен глава на своята система. Помощниците на властелините се сменят, както и в миналите епохи. 5583632,6 В течение на епохата на стабилизация от своите столични вселенски светове за пръв път пристигат мицунитите, които стават съветници на законодателните асамблеи и консултанти на арбитражните съдилища. Тези мицунити приемат също така определени мерки за включване на нови, притежаващи висша ценност на значението му в системата на обучението, която се организира от тях съвместно с завършващите. 5584632,7 Това, което материалните синове са направили за смъртните раси в биологичен аспект, мицунитните създания правят сега за тези обединени и прославени хора в постоянно прогресиращите области на философията и удухотворената мисъл. 5585633,1 В обитаемите светове синовете учители доброволно сътрудничат с завършилите и освен това същите тези синове съпровождат завършилите при преместването в обителските светове. Когато след утвърждаването на цялата система в светлината и живота тези сфери престават да се използват като диференцирани приемни светове. В крайна сметка така става, след като цялото съзвездие достигне дадения етап на развитие. Но в Небадон няма групи, постигнали такъв прогрес. 5586633,2 Ние нямаме право да разкриваме същността на работата, извършвана от завършилите, контролиращи дейността на такива преориентирани обителски светове.
Но вие вече знаете, че в цялата Вселена съществуват различни типове разумни създания, които не са описани в настоящите повествувания. 5587633,3 Все нови системи се утвърждават в светлината и живота благодарение на влизащите в тях светове. Накрая настъпва време, когато стабилизацията достига и последната система от даденото. Съзвездие и вселенските управляващи, синът владетел, извечно единният и ярката вечерна звезда, пристигат в столицата на съзвездието, за да провъзгласят всевишните за безусловни управители на новата съвършена система, състояща се от 100 устойчиви системи обитаеми светове. 9. Третият етап, или етапът съзвездие. 5591633,4 Обединението на цялото съзвездие устойчиви системи. Се съпровожда отново преразпределяне на изпълнителната власт и допълнителна реорганизация на Вселенското управление. Тази епоха става свидетел на прогресивни постижения във всеки обитаем свят, но особено се характеризира с промени в столицата на съзвездието при очевидно изменение на взаимоотношенията както с управляващите на ниво система, така и с правителството на локалната Вселена. В течение на тази епоха много видове дейности се превеждат от нивото на съзвездието и Вселената в столицата на системата и представителите на свръхвселената установяват нови и по-тесни връзки с планетарните, системни и вселенски управители. Едновременно с появата на тези нови връзки някои свръхвселенски управляващи преминават в столиците на съзвездията като доброволни съветници на Всевишните бащи. 5592633,5 Когато съзвездието се утвърждава в светлината, законодателната функция изчезва, вместо това се появява възглавяваната от Всевишните палата на властелините на системи. Тези административни групи за пръв път се свързват непосредствено с свръхвселенското правителство по въпросите, отнасящи се към Хавуна и Рая. В останалото съзвездието, както и преди, остава свързано с локалната Вселена. Унивитатите продължават да управляват емурантийните светове на съзвездието в течение на всеки последващ етап на устойчиво съществуване. 5593633,6 Постепенно бащите на съзвездията поемат върху себе си все повече и повече от детайлните функции на управлението или надзора, които преди това са били съсредоточени в столицата на Вселената. С достигането на шестия етап на стабилизация тези обединени съзвездия придобиват практически пълна автономия. Встъпването в седмия етап на устойчивото съществуване несъмнено се ознаменува от издигане на тези управители и придобиване на истинското величие, изразено в техните имена, Всевишни. След това съзвездието фактически ще поддържа връзка непосредствено с управителите на свръхвселената, докато разширеното правителство на локалната вселена се разшири, за да поеме върху себе си отговорността, свързана с задълженията към нова голяма вселена. 10-4 етап, или етапът локална. Вселена. 5511634,1 Скоро след като Вселената се утвърди в светлината и живота, тя преминава към установяване на свръхвселенските орбити и извечно древните провъзгласяват създаването на Висш съвет. Неограничена власт. Новият управляващ съвет се състои от 100 извечно верни, възглавявани от извечно единен, и първият акт на този Висш съвет е потвърждение на цялата пълнота на властта на сина владетел. 5510-2634,2 В това, което се отнася до Гавраил и бащата Мелхиседек, управлението на Вселената остава неизменно. Съветът с неограничена власт се занимава основно с нови проблеми и нови условия, проистичащи от съществуването в развитите условия на светлината и живота. 5510-3634,3 Спомагателният инспектор мобилизира всички пълномощни стражи за създаване на стабилизационен корпус на локалната вселена и предлага на бащата Мелхиседек съвместно да наблюдава неговата дейност. И за пръв път корпусът на свещените троични духове се назначава за служене под ръководството на извечно единен. 5510-4634,4 Утвърждаването на цялата локална вселена в светлината и живота поставя началото на дълбоки промени в цялата структура на управление, от отделните обитаеми светове до столицата на Вселената. Нови връзки се установяват със съзвездията и системите. Майчинският дух на локалната вселена се свързва с главния дух на свръхвселената по-новому, а Гавраил установява пряка връзка с извечно древните, която се използва в случаите, когато синът владетел отсъства от столичния свят. 5510-5634,5 В течение на тази и последващите епохи синовете арбитри продължават да функционират като правораздаващи при завършването на съдния период, докато 100 такива райски синове авоналовци образуват нов вис съвет на ясната утринна звезда в столицата на Вселената. Впоследствие, по молба на властелина на системата, един от тези синове арбитри ще стане вис съветник, действащ в столичния свят на всяка локална система чак до настъпването на седмия етап на обединението.
55106634,6. В течение на тази епоха троичните синове учители служат като доброволни съветници на планетарните владетели, а също, в групи по трима, оказват аналогична помощ на бащите на съзвездия. Накрая тези синове си намират място в локалната вселена, защото сега те се освобождават от подчинение на локалната система и се назначават във Висшия съвет с неограничена власт. 55107634,7. За пръв път сега корпусът на завършващите признава пълномощията на извънрайска власт на Висшия съвет. Преди това завършващите не са признавали какъвто и да било контрол, не излизащ от рая. 55108634,8. Синовете създатели на такива устойчиви вселени прекарват много време в рая и свързаните с него светове, а също и в съвещания с многобройни групи завършили, които служат по цялото локално творение. Така човешката същност на Михаил ще постигне още по-голяма дълбочина на взаимоотношенията с прославените завършили. 55109634,9. Напълно безполезно е да се правят догадки за функциите на тези синове създатели по отношение на външните вселени, чието формиране едва започва. Но всички ние от времена. Време се предаваме на такова теоретизиране. След достигането на този четвърти етап на развитие синът създател бива освобождаван от административни задължения. Божествената попечителка достига все по-голямо обединение на своето служене с опеката на главния дух на свръхселената и безкрайния дух. Очевидно се установяват нови и възвишени отношения между сина създател, съзидателния дух, вечерните звезди, синовете учители и постоянно растящия корпус на завършилите. 55101635,1. Ако на Михаил е съдено някога да напусне Небадон, то Гавриил несъмнено ще стане главен управляващ, а бащата Мелхиседек – негов партньор. Едновременно с това новият статут ще бъде присвоен на всички категории постоянно гражданство, такова като на материалните синове, унивитетите, мицунитите, сузатите и смъртните, слели се с духа. Но до тогава, докато продължава еволюцията, серафимите и архангелите ще са нужни в управлението на Вселената. 55101635,2. При все това два пункта на нашите разсъждения изглеждат убедителни. Ако на синовете създатели е съдено да отидат във външните вселени, тях несъмнено ще ги съпровождат божествени попечителки. Също толкова точно сме уверени в това, че на Мелхиседек им предстои да играят все по-отговорна роля в правителството и управлението на локалната вселена. 11. Етапите малък и голям сектор. 55111635,3. Планът за утвърждаване в светлината и живота не засяга непосредствено малкия и голям сектори на свръхвселената. Такова еволюционно развитие на първо място засяга локалната вселена като организационна единица и се разпространява само на съставните и краткочасти. Свръхвселената се утвърждава в светлината и живота, когато всички входящи в нея локални вселени достигнат съответното съвършенство. Но нито една от седемте свръхвселени не е достигнала ниво на развитие, което макар и смътно да се доближава до такова състояние. 55112635,4. Етапът малък сектор. Доколкото нашите наблюдения ни позволяват да предположим, петият етап на стабилизация, етапът малък сектор, засяга изключително физическия статут и съгласувания превод на 100 взаимосвързани локални вселени в установени орбити в свръхвселената. По всяка вероятност само силовите центрове и техните партньори са въвлечени в такова преустройство на материалното творение. 55111635,5. Етапът голям сектор. Що се отнася до шестия етап на стабилизация, ние можем само да правим догадки, защото никой от нас не е бил свидетел на такова събитие. При все това ние сме способни да постулираме много от това, което се отнася до административното и друго преустройство, което е възможно да се яви следствие от този прогресивен статут на обитаеми светове и техните вселенски групировки. 55111635,6. Тъй като статутът на малкия сектор има отношение към координираното физическо равновесие, ние предполагаме, че обединяването на големия сектор ще бъде свързано с постигането на нови нива на интелект, възможно с нов прогрес във висшето постигане на космическата мъдрост. 55111635,7. Ние правим изводи относно изменения, които вероятно ще съпровождат реализацията на засега все още недостъпните нива на еволюционен прогрес, наблюдавайки резултатите от съответните постижения в индивидуалните светове и в опита на отделните смъртни, живеещи в тези подревни и високоразвити сфери. 55111635,8. Следва съвсем определено да отбележим, че административните механизми и начини за управление на Вселената или свръхвселената никак не могат да ограничат или забавят еволюционното развитие или духовния прогрес на отделната обитаема планета или на когото и да е отделен смъртен от такава сфера.
55117635,9, в някои подребни вселени ние откриваме светове. Отнасящи се към петия или шестия етап на светлината и живота, и даже такива, които вече отдавна съществуват в седмата епоха, чието локални системи още не са се утвърдили в светлината. По-младите планети могат да задържат обединението на системата, но това в никаква степен не затруднява процеса на постария и развит свят. По същия начин условията на средата, съществуващи в изолирания свят, не могат да възпрепятстват личните постижения на индивидуалния смъртен Иисус Назарянин, живял като човек сред хората, лично постигна статута на светлината и живота на Урантия преди 19 столетия. 55118636,1, именно благодарение на наблюденията на събитията, които стават в световете, които отдавна вече са постигнали устойчиво състояние, ние можем да направим достатъчно надеждни изводи относно това какво ще стане и при утвърждаването в светлината и живота на цялата свръхселена, даже ако сме неспособни с увереност да постулираме резултата от стабилизацията на 7-те свръхселени. 12. Седмият етап, или етапът свръхселена. 55121636,2, ние не можем с увереност да предскажем какво ще стане при утвърждаването на свръхселената в светлината и живота, защото подобно събитие никога досега не се е случвало. Изхождайки от ученията на Мелхиседек, които нито веднъж не са били опровергавани, ние правим извода, че на радикални промени ще бъде подложена цялата организация и управление във всяка съставна част на творенията на времето и пространството, от обитаемите светове до столицата на свръхселената. 55122636,3, съществува широко разпространено мнение за това, че многобройни групи неприкрепени синове, тринитизирани от създания, ще се събират в столицата и регионалните центрове на устойчивите свръхселени. Това може да стане предвестник на пристигането на обитатели на външното пространство, възходящи към Хавуна и Рая. Но ние не знаем със сигурност това. 55123636,4, предполагаме, че с утвърждаването на Вселената в светлината и живота безусловните наблюдатели на Висшия, изпълняващи по-настоящем консултативна функция, ще станат висш орган на управление на столичния свят на свръхселената. Тези личности са способни да установяват пряк контакт с абсолютните управляващи, които веднага ще преминат към активни действия в устойчивата свръхселена. Макар че тези безусловни наблюдатели в течение на дълго време са консултанти и съветници в развитите еволюционни творения, те ще приемат върху себе си функциите на управление едва с настъпването на пълновластие на висшето същество. 55124636,5, безусловните наблюдатели на висшия, по-широко действащи в тази епоха, не са крайни, абсолютни, пределни или безкрайни, те са върховност и представляват само Бога висшия. Те са персонализация на пространствено-времевата върховност и вследствие на това не действат в Хавуна, функционирайки само като висши обединители. Възможно е те да имат отношение към системата на вселенско отражение. Но ние не сме уверени в това. 55125636,6, нито един от нас няма удовлетворителна представа за това какво ще стане, когато голямата вселена, 7-те свръхселени, подчинени на Хавуна, напълно се утвърди в светлината и живота. Това безусловно ще стане най-важното събитие в аналите на вечността от времето на появяване на централната вселена. Има и такива, които смятат, че самото върховно същество ще се появи от хавунската тайна, обкръжаваща неговата духовна личност, и ще се установи в столицата на седмата свръхселена като емпиричен владетел на усъвършенстваните творения на времето и пространството. Но ние не знаем това със сигурност. 55126636,7, представено от могъщ посланик, временно прикрепен към съвета на архангелите на Урантия. Книгата Урантия. Документ 55, части съдържание, част 3. Документ 56. Всеобщото единство. 56016337,1, Бог е единство. На Божеството е присъща всеобща координираност. Вселената на вселените представлява един огромен интегриран механизъм, абсолютно контролируем безкраен разум. Физическата, интелектуална и духовна област на всеобщото творение са божествено съпоставени. Съвършеното и несъвършеното са истински взаимосвързани и затова крайното еволюционно създание може да се възвиси към Рая, подчинявайки се на повелята на всеобщия баща, бъдете съвършени, както съм съвършен аз. 56026372, всички различни нива на творението се обединяват от плановете и управлението на архитектите на Вселената. За ограничените умове на пространствено-времевите смъртни Вселената може да представя множество проблеми и ситуации, които създават очевидна дисхармония и отсъствие на ефективна координация, но тези от нас, които са способни по-широко да обхванат всеобщите явления и които са поопитни в изкуството по намирането на основополагаща
общност, лежаща в основата на творческото разнообразие, откриват. Божественото единство, обхващащо цялата тази множественост на функциите, и по-добре разбират божественото и единно предназначение, представено във всички тези разнообразни проявления на всеобщата съзидателна енергия. Едно – физическата координация. 5611637,3 – физическото или материално творение не е безкрайно, но то е в съвършенство координирано. Съществуват сила и енергия, но по своя произход те са единни. Седемте свръхвселени изглеждат двойствени, централната вселена е тройствена, но строежът на рая е единен. И раят е действителният източник на всички материални вселени, минали, днешни и бъдещи. Но този космически произход е събитие във вечността, в никое време, минало, настояще или бъдеще, нито пространството, нито материалният космос възникват от централния остров на светлината. Като космическа сила раят функционира преди пространството и преди времето, затова неговите производни биха изглеждали изоставени във времето и пространството, ако не възникваха посредством безусловния абсолют, тяхното пределно вместилище в пространството, разкриващо и регулиращо ги във времето. 5612637,4 – безусловният абсолют поддържа физическата вселена, докато божеството абсолют стимулира съвършеното свръхуправление на цялата материална реалност, и двата абсолюта са функционално обединени във всеобщия абсолют. Тази свързана корелация на материалната вселена най-добре от всичко се разбира от всички личности, материални, емурантийни, абсонитни или духовни, чрез наблюдаване на реакцията на всяка пълноценна материална реалност спрямо гравитационното въздействие на източника на гравитация в долния рай. 5613638,1 – унификацията на гравитационното въздействие е всеобща и неизменна, реакцията на чистата енергия също е всеобща и неизбежна. В чистата енергия, изначалната сила и чистия дух напълно отсъства реакция спрямо гравитацията. Тези първични сили, присъщи на абсолютите, лично се контролират от всеобщия баща, затова всички видове гравитация са съсредоточени в личното присъствие на райския баща, състоящо се от чистата енергия и чистия дух и в неговата свръхматериална обител. 5614638,2 чистата енергия е предшественица на всички относителни, недуховни функционални реалности, докато чистият дух е потенциал на божественото и направляващо свръхръководство на всички основни енергийни системи. И тези две реалности, в цялото им разнообразие, проявявано по цялото пространство и наблюдаемо в движенията на времето, са съсредоточени в лицето на райския баща. В него те представляват единно цяло, те трябва да се обединят, защото Бог е един. Личността на Отеца е абсолютно обединена. 5615638,3 – в безкрайната същност на Бога Баща двойственост на реалността е невъзможна, например, реалност физическа и духовна, но щом погледнем в страни от безкрайните нива и абсолютната реалност, присъщи на личните ценности на райския баща, забелязваме. Съществуването на тези две реалности и виждаме, че те напълно реагират на неговото лично присъствие, всичко е заключено в него. 5616638,4 – щом се отдалечите от безусловната представа за безкрайната личност на райския баща, вие трябва да контролирате разума като неизбежен метод за обединяване на все по-голямото разминаване на тези двойствени вселенски прояви на изначалната единосъщна личност на Създателя, първия източник и център – Аз съм. 2. Интелектуалното единство. 5621638,5 – мисълта баща реализира духовен израз в словото син и посредством рая постига разширение на реалността в обширните материални вселени. Духовните проявления на вечния син са корелирани с материалните нива на творението благодарение на функциите на безкрайния дух, за сметка на неговата помощ на разума, реагиращ на въздействието на духа, а също вследствие действията на разума, управляващи физическата вселена. Духовните реалности на божеството и материалните последствия от действията на божествата стават корелирани. 5622638,6 – разумът е функционален дър на безкрайния дух, вследствие на което той е безкраен в потенциала и всеобщ в посвещението. Изначалната мисъл на всеобщия баща се въплъщава във вечността в двойствено изражение – райския остров и равното на него божество – духовния вечен син. Такава двойственост на вечната реалност довежда до неизбежност Бога на разума – безкрайния дух. Разумът е неизменен канал за връзка между духовните и материални реалности. Материалното еволюционно създание е способно да осмисли и разбере живеещия в него дух само с помощта на разума. 5623638,7 – този безкраен и всеобщ разум се проявява във вселените на времето и пространството като космически разум, и макар той да обхваща най-различни нива, от първичното служене на спомагателните духове на разума до величествения разум на главния управляващ вселената. Този космически разум е също така адекватно обединен във върховенството на седемте главни духа,
които на свой ред са съгласувани с висшия разум на времето и пространството и са в съвършенство корелирани с всеобхватния разум на безкрайния дух. 3. Духовното обединение. 5.6.3.1.639.1. Както център на гравитацията на Вселенския разум е райското лично присъствие на безкрайния дух, така център на духовната гравитация е личното райско присъствие на Вечния Син. Всеобщият баща е един, но относно времето и пространството той се разкрива в двойнствените феномени чиста енергия и чист дух. 5.6.3.2.639.2. Духовните реалности на рая също са единни, но във всички пространствено-времеви ситуации и отношения единният дух се разкрива в двойнствени феномени, от една страна, в духовните личности и еманации на Вечния Син, от друга, в духовните личности и влияния на безкрайния дух и взаимосвързаните творения. Освен това съществува и трети феномен, чисто духовни частици, посвещавани на Отеца на стройчици на съзнанието и други доличностни духовни същества. 5.6.3.3.639.3. Независимо на какво ниво на вселенска дейност вие се сблъсквате с духовни явления или влизате в контакт с духовни същества, можете да бъдете уверени в това, че всичките произхождат от Бога, който е дух, с помощта на Духа Син и безкрайния дух разум. Във вида, в който този необятен дух функционира като феномен на сетивното възприятие в еволюционните светове на времето, той се управлява от центровете на локалните вселени. От тези столици на синовете създатели Светият Дух и Духът на истината, заедно с спомагателните духове на разума, идват на нишите и развиващи се нива на материалния разум. 5.6.3.4.639.4. Макар че разумът постига по голямо обединение на ниво главни духове в съвкупност с висшето същество и като космически разум, в подчинение на абсолютния разум, духовната помощ в развиващите се светове понепосредствено се обединява в личностите, пребиваващи в столиците на локалните вселени, а също и в ръководещите божествени попечителки, които на свой ред са практически съвършено корелирани с райския гравитационен кръг на Вечния Син, където се извършва окончателното обединяване на всички пространствено-времеви проявления на духа. 5.6.3.5.639.5. Създанието е способно да постигне, запази и увековечи съвършенството на своето съществуване за сметка на сливането на самоосъзнаващия се разум с частица от дотроичния духовен дар на едно от лицата на райската троица. Смъртният разум е творението на синовете и дъщерите на Вечния Син и безкрайния дух, и при сливане с получения от Отеца на стройчик на съзнанието, придобива черти на троинственост на духовното съдържание на еволюционните сфери. Но тези три духовни изражения в съвършенство се обединяват в завършващите, както са се обединили във вечността във всеобщото Аз съм, докато то е станало всеобщият баща на Вечния Син и безкрайния дух. 5.6.3.6.639.6. В крайна сметка духът винаги трябва да стане троинствен в своето изражение и обединен в троицата при своето окончателно въплъщение. Духът произхожда от един източник чрез троинствено изражение, накрая той е длъжен да постигне, и постига, своето пълно въплъщение в това божествено единение, което се осъществява в опита за придобиване на Бога, в единството с божествеността във вечността, а също и чрез служенето на космическия разум, който е безкрайно изражение на вечното слово, което е отражение на всеобщата мисъл на Отеца. 4. Личностното обединение. 5.6.4.1.639.7. Всеобщият баща е божествено обединена личност, затова всичките му възходящи деца, водени към рая под въздействието на възвратната движеща сила на настройчиците на съзнанието, тръгнали от рая, за да се вселят в материалните смъртни в изпълнение повелята на Отеца също да станат напълно обединени личности, щом достигнат Хавуна. 5.6.4.2.640.1. На личността е присъщ стремеж към обединяване на всички съставни реалности. Безкрайната личност на първия източник и център, всеобщия баща, обединява всичките седем съставни абсолюти на безкрайността. И личността на смъртния човек, явявайки се изключителен и непосредствен дар от всеобщия баща, притежава такъв потенциал за обединяване на съставните фактори на смъртното създание. Такава обединяваща съзидателност на всяка личност на създаденото същество е признак на нейния висш и изключителен източник и още едно потвърждение на нерушимата връзка със същия този източник чрез кръга на личността, посредством който личността на създанието поддържа пряка и непрекъсната връзка с Отеца на всички личности в рая. 5.6.4.3.640.2. Независимо от това, че проявлението на Бога започва от
Сферите на седмократния и продължава на по-високи нива на върховността и пределността, достигайки до Бога Абсолют, контурът на личността с център в рая и в личността на Бога Баща осигурява пълното и съвършено обединение на всички тези разнообразни изражения на Божествената личност в тази степен, в която това засяга личността на всички създадени същества на всички нива на разумното съществуване и във всички светове на съвършените, усъвършенствани и усъвършенстващи се вселени. 5-6-4-4-640,3 Макар че за вселените и във вселените Бог е всичко това, което описахме, при все това за вас и за всички богопознаващи създания Той е един, ваш баща и техен баща. За личностите Бог не може да бъде множествен. Бог е баща за всяко от своите създания и в буквален смисъл е невъзможно някое дете да има повече от един баща. 5-6-4-5-640,4 във философски и космически аспекти, а също така. Относно различните нива и местонахождения на възможните проявления, вие можете и следователно сте длъжни да предположите действието на множествени божества и да постулирате съществуването на множествени троици, но в опита на поклонението при лично общуване с бащата на всяка вярваща личност по цялата голяма вселена Бог е един. И това единно и личностно божество е нашият райски родител, Богът баща, дарител, пазител и баща на всички личности, от смъртния човек на обитаемите светове до вечния син на централния остров на светлината. 5. Единството на божествата. 5-6-5-1-640,5 Целостността, неделимостта на райското божество е екзистенциална и абсолютна. Съществуват три вечни олицетворения на божеството, всеобщият баща, вечният син и безкрайният дух, но в райската троица те действително са едно божество, единно и неделимо. 5-6-5-2-640,6 От първоначалното ниво на екзистенциалната реалност, нивото на рая Хавуна, са се отделили две субабсолютни нива, след което бащата, синът и духът са пристъпили към създаването на многобройни лични партньори и подчинени. И ако разглеждането на абсолютното обединение на божествата на трансцендентални нива на пределност в дадения контекст е неуместно, то има смисъл да се погледне на някои аспекти, обединяващи функциите на различните персонализации на божеството, в които божествеността функционално се проявява в разнообразни сектори на творението и на различни категории разумни същества. 5-6-5-3-640,7 Днешното функциониране на божествеността в свръхселените активно се проявява в действията на висшите създатели, синовете създатели и съзидателните духове на локалните вселени, извечно древните на свръхселените и седемте главни духа на рая. Тези същества образуват три първи нива на Бог седмократния, водещи към центъра, към всеобщия баща и цялата тази. Сфера на Бога седмократния се координира на първо ниво на емпиричното божество във формиращото се висше същество. 5-6-5-4-641,1 В рая и централната вселена единството на Бълсетивата е факт на битието. В еволюиращите вселени на времето и пространството единството на божеството се явява постижение. 6. Обединението на еволюционното божество. 5-6-6-1-641,2 Когато трите вечни лица на божествата функционират като единно божество в райската троица, те постигат съвършено единство, така, когато те творят, съвместно или индивидуално, тяхното райско потомство разкрива характерното единство на божествеността. И тази божественост на предназначението, проявявана от върховните създатели и управители на пространствено-времевите сфери, има за свой резултат потенциалното могъщество на пълновластието на емпиричната върховност, в присъствието на неличностното енергийно единство на Вселената, образува напрегнатост на реалността, способна да се разреши само посредством адекватното обединяване с емпирични личностни реалности на емпиричното божество действал само на духовни нива. 5-6-6-2-641,3 Личностните реалности на върховното същество изхождат от райските божества и в направляващия свят на външния кръг на Хавуна се обединяват с енергийните прерогативи на всемогъщия висшия, възникващи от божествеността на създателите. На голямата вселена. Като същество Бог Върховният е съществувал в Хавуна до създаването на седемте свръхселени, но той е действал не само на духовни нива. Еволюцията на заключените във върховността силови атрибути на всемогъщия посредством разнообразния синтез на божествеността в развиващите се вселени довела до появата на ново силово присъствие на божеството, постигнало съгласуване с духовното същество на върховния в Хавуна посредством върховния разум, който в последствие се превърнал от потенциала, съдържащ се в безкрайния разум на безкрайния дух, в активния функционален разум на върховното същество. 5-6-6-3-641,4 Дарените с материален разум създания от еволюционните светове на седемте свръхселени са способни да разберат единството на божеството само чрез този личностно-енергиен синтез на върховното същество. Нито на едно ниво на битието Бог не може да превиши концептуалните възможности на съществата, живеещи на съответното ниво. Смъртният човек трябва, чрез признаване на истината,
възприемане на красотата и поклонение на праведността, да стигне до признаване на Бога в любов и след това да се издигне чрез възходящи нива на божествата към постигане на върховния. Божеството, след осъзнаването на неговата обединеност в енергията, може да бъде персонализирано в духа, постижим и постиган от смъртните същества. 5664-641,5, макар че възходящите смъртни постигат разбиране на енергията на всемогъщия в столиците на свръхселените, а личността на върховния, във външните кръгове на Хавуна, те не идват при върховното същество така, както им е съдено да дойдат при райските божества. Даже завършилите духове от шеста степен не са придобили върховното същество и това най-вероятно ще стане, едва след като постигнат статута на духове седма степен и върховният действително започне да участва в дейността на бъдещите вселени на външното пространство. 5665-641,6, но когато възходящите създания постигат всеобщия баща като седмо ниво на Бог седмократния, те постигат личността на първото лице на всички нива на божеството, на които съществуват личностни отношения със създанията на Вселената. 7. Всеобщите последствия от еволюцията. 5671-642,1 Постоянното развитие на еволюционните процеси в пространствено-времевите вселени се съпровожда с все по-голямо разкриване на божеството на всички разумни създания. Постигането на висотите на еволюционния прогрес в свят, в система, в съзвездие, в вселена, в свръхвселена или в голямата вселена се ознаменува със съответните разширения на функциите на божествата по отношение на тези прогресивни части на творението и в самите тези части. И всеки подобен локален прогрес в реализацията на божествеността се съпровожда с някои напълно определени последствия от разширеното проявление на божеството по отношение на всички останали сектори на творението. Простирайки се от рая навън, всяка нова област от реализирания и постигнат прогрес представлява ново и разширено разкритие на емпиричното божество във Вселената на Вселените. 5672-642,2, докато все нови и нови части на локалната Вселена се утвърждават в светлината и живота, непрекъснато се разширява проявлението на Бог седмократния. Пространствено-времевата еволюция започва на планетата с първото проявление на Бог седмократния, обединяването на Сина Създател и Съзидателния Дух. След утвърждаването на системата в светлината, този съюз на Сина с Духа достига пълнота на функцията, а когато цялото съзвездие стане устойчиво, по цялото му пространство се повишава активността на втората фаза на Бог седмократния. Завършването на административната еволюция на локалната Вселена се съпровожда с ново и понепосредствено служене на главните духове на свръхселената. И в това време започва и постоянно разширяващото се разкриване и претворяване на Бог Всевишния, което достига кулминация в разбирането на възходящото създание на върховното същество при преминаването през световете на шестия кръг на Хавуна. 5673-642,3 Всеобщият баща, вечният син и безкрайният дух са екзистенциални проявления на божествата на разумни създания. Затова те не претърпяват такова развитие в личностните си отношения с разумните и духовни създания на цялото творение. 5674-642,4 Необходимо е да се отбележи, че възходящите смъртни могат да усещат неличностното присъствие на нарастващите нива на божеството дълго преди да станат достатъчно духовни и адекватно подготвени за постигането на емпирично-личностно възприятие на божествата и контакта с тях като личностни същества. 5675-642,5 Всяко ново еволюционно постижение в пределите на някакъв сектор на творението, точно както и всяко ново проникване в космоса посредством проявяването на божествеността, се съпровожда с едновременни разширения на функционалното разкриване на божествата в пределите на съществуващите в конкретния момент и преди това организирани единици на цялото творение. Може да изглежда, че това ново проникване в административната дейност на вселените и техните съставни части не винаги става в съответствие с споменатия тук метод, тъй като нерядко напред се изпращат предварителни групи управляващи, които подготвят почвата за по късните последователни епохи на новото административно свръхуправление. Така и безпределният предвещава своето трансцендентално свръхуправление на Вселената на последните етапи от съществуването на локалната Вселена в светлината и живота. 5676-642,6 Действително, според това как всички нови творения на времето и пространството постигат устойчив еволюционен статут, се наблюдава ново и попълно функциониране на Бог Върховния, съвпадащо със съответното прекратяване на дейността на трите първи проявления на Бог седмократния. Ако се извърши утвърждаване на Вселената в светлината и живота, то каква ще стане функцията на бъдещите проявления на Бог седмократния, изразявани в Създателите и Съзиданието, ако Бог Върховният поеме непосредственото управление на тези творения на времето и пространството? Предстои ли на тези организатори и пионери на пространствено-времевите вселени да се освободят за аналогична дейност във външното пространство? Ние не знаем това, но често разсъждаваме за тези свързаните с тях проблеми.
567-743,1 с разширяването на границите на емпиричното божество в сферата на безусловния абсолют ние предвиждаме активността на Бог седмократния в продължение на началните еволюционни епохи от съществуването на тези творения на бъдещето. Ние не сме на единно мнение относно бъдещия статут на извечно древните и главните духове на свръхселените, както не знаем и дали върховното същество ще действа в тези условия така, както в седемте свръхселени. При това всички ние предполагаме, че на Михайловците, синовете създатели, е съдено да функционират в тези вселенина. Външното пространство. Някои смятат, че в бъдеще съюзите на синовете създатели с божествените попечителки ще станат още потесни, изглежда даже вероятно такъв съзидателен съюз да може да се въплати в нова индивидуална форма на съвместния и по своята природа пределен творец. Но ние не знаем всъщност нищо за тези възможности на неразкритото бъдеще. 567-843,2 Наистина ние знаем, че във вселените на времето и пространството Бог седмократният осигурява постепенното приближаване към всеобщия баща и че това еволюционно приближаване емпирично се обединява в Бога Върховния. Ние допускаме, че такъв план трябва да преобладава във външните вселени. От друга страна, новите категории същества, които вероятно някога ще населяват тези вселени, могат да притежават способността за придобиване на божеството на пределни нива и посредством абсолютни методи. Накратко казано, ние нямаме ни най-малка представа за това, какъв метод за приближаване към божеството може да се използва в бъдещите вселени на външното пространство. 567-9-643,3 При все това ние предполагаме, че усъвършенстваните свръхселени ще играят определена роля в програмата за възход към рая от възможните обители на тези външни творения. Напълно вероятно е, че в тази бъдеща епоха ние ще можем да станем свидетели на приближаването към хавуна на обитатели на външното пространство, които ще преминават през седемте свръхселени, управлявани от Бог Върховния със или без участието на седемте главни духа. 8. Върховният обединител. 568-1-643,4 В опита на смъртния човек върховното същество притежава троинствена функция. Първо, то обединява пространствено-времевата божественост, Бог седмократния. Второ, то е върховната представа за божество, която може да бъде осмислена от крайните създания. Трето, то представлява единствения път, водещ смъртния човек към трансцендентален опит за съединяване с абсолютния разум, вечния дух и райската личност. 568-2-643,5 Възходящите завършители, родени в локалните вселени. Възпитани в свръхселените и подготвени в централната вселена, обхващат в своя личен опит целия потенциал по осъзнаването на пространствено-времевата божественост на Бог седмократния, съединяващ се във върховния. Завършилите служат във всички свръхселени, освен в своята родна свръхселена. Благодарение на последователното служене в другите свръхселени те добавят един опит към друг, докато не обхванат цялата пълнота на седмократното разнообразие на възможния опит на създанията. С помощта на вътрешните настройчици завършилите са способни да намерят всеобщия баща, но именно благодарение на такъв метод за натрупване на опит на завършващите им се отдава действително да познаят върховното същество и на тях е съдено да служат на това върховно божество и да го разкриват на бъдещите вселени от външното пространство. 568-3-644,1 Помнете, това, което Бог бащата и неговите райски синове правят за нас, ние на свой ред, в духа, сме способни да направим за формиращото се върховно същество и в него. Опитът на любовта, радостта и служенето във вселената е взаимен. На Бога баща не му е нужно неговите синове да му връщат всичко, което той им посвещава, но те, на свой ред, посвещават, или могат да посветят, всичко това на своите събратия и на еволюиращото върховно същество. 568-4-644,2 Всички отнасящи се към съзиданието явления отразяват предшестващата дейност на Духа Създател. Буквално верни са думите на Исус, Синът прави само това, което вижда да прави бащата. Във времето вие, смъртните, ще можете да пристъпите към разкриването на върховния на вашите другари и ще можете все повече да разширявате това разкритие при своя възход към рая. Във вечността на вас може би ще ви разрешат да правите все по-големи разкрития на този Бог на еволюционните създания на висшите и даже пределни нива като завършващи седма степен. 9. Всеобщото абсолютно единство. 567-1-644,3 Безусловният абсолют и Божеството абсолют са обединени във всеобщия абсолют. Абсолютите са координирани в пределния, обусловени във върховния и модифицирани в пространството и времето в Бог седмократния. На субезкрайни нива съществуват три абсолюта, но в безкрайността те се оказват един. В рая съществуват три олицетворения на Божеството, но в троицата те са едно. 567-2-644,4 Основният философски проблем на голямата вселена се заключава в следното. Съществувал ли е абсолют, три абсолюта като един в безкрайността, преди троицата?
5693644,5, явява ли се абсолютът изходен по отношение към троицата? Явява ли се троицата предшестваща по отношение на абсолюта? 5694644,6, явява ли се безусловният абсолют силово присъствие независимо от троицата? Означава ли присъствието на Божеството абсолютна ограничена функция на троицата? Явява ли се всеобщият абсолют завършваща функция на троицата и даже троица на троиците? 5695644,7, на пръв поглед изглежда, че представата за абсолюта като предшественик на всички неща, даже на троицата, за известно време удовлетворява изискванията на състоятелността и философската цялостност, но всеки подобен извод се опровергава от реалността на вечността на райската троица. Нас ни учат и ние вярваме, че природата и съществуването на всеобщия баща и неговите партньори по троица са вечни. В такъв случай има само едно състоятелно философско заключение, а именно, за всички разумни същества във Вселената абсолютът е наличностна и координирана реакция на троицата, троица на троиците, на всички първични пространствени ситуации, както вътре вселенски, така и извънвселенски. За всички личностни разумни създания на голямата Вселена райската троица извечно остава окончателна, вечна, върховна, пределна и по отношение на всички практически цели на лично разбиране и познание на създанието абсолютна. 5696645,1, в този вид, в който този проблем може да бъде представен на разумните създания, тя ги довежда до окончателния постулат на всеобщия аз съм като първопричината и безусловния източник и на троицата, и на абсолюта. Затова, когато се стремим да придобием лична представа за абсолюта, ние се връщаме към нашите идеи и идеали за райския баща. Желаейки да опростим разбирането или да повишим съзнанието на този, по принцип, неличностен абсолют, ние се връщаме към факта, че всеобщият баща е екзистенциалният баща на абсолютната личност. Вечният син е абсолютната личност, макар че в емпиричен аспект той не е персонификация на абсолюта. И след това представяме емпиричните троици като кулминация на емпиричната персонализация на Божеството абсолют и разбираме всеобщия абсолют като представен от вселенски и извънвселенски явления, изразен от присъствието на троицата на троиците, неличностна дейност на обединените и координирани съвкупности на божествата на върховността, пределността и безкрайността. Богът баща е различим на всички нива. От крайното до безкрайното, и макар че създадените от него същества от рая и еволюционните светове достигат различна степен на неговото постигане, само вечният син и безкрайният дух го познават като безкрайност. Духовната личност е абсолютна само в рая и представата за абсолюта е безусловна само в безкрайността. 5697645,2 присъствието на Божеството е абсолютно само в рая и разкриването на Бога неизбежно трябва да бъде частично, относително. И постепенно до тогава, докато неговата енергия не стане емпирично безкрайна в пространствения потенциал на безусловния абсолют, докато проявлението на неговата личност, емпирично безкрайно в проявеното присъствие на Божеството абсолют, и докато тези два потенциала на безкрайността са обединени в реалността на всеобщия абсолют. 5698645,3, но на нива, повисши от суббезкрайните, тези три абсолюта са един и затова безкрайността се реализира като божество независимо от реализацията на съзнанието за безкрайността на някаква друга категория на битието. 5699645,4 екзистенциалният статут във вечността подразбира екзистенциално самосъзнание на безкрайността, даже ако е необходима още една вечност за придобиване на опита на самоизразяване на емпиричните потенциали, заключени в безкрайността на вечността, една вечна безкрайност. 5691064,5 и Бог Бащата е личен източник на всички проявления на Божеството и реалността за всички разумни създания и духовни същества по цялата Вселена на Вселените. Като личности, днес или в последващите придобивания на вселенски опит във вечното бъдеще, независимо от това, ще стигнете ли вие до придобиване на Бог седмократния, ще разберете ли Бог върховния, ще намерите ли Бог пределния и ще предприемете ли опит да осмислите понятието за Бог абсолютния, за свое вечно удовлетворение вие ще откриете, че с всяко ново дързание повторно и на нови емпирични нива сте откривали вечния Бог, райския баща на всички вселенски личности. 5691645,6 Всеобщият баща е обяснение на всеобщото единство, каквото трябва да се претвори то в аспекта на върховния, даже пределния, в постпределно единство на абсолютните ценности и значения, на безусловната реалност.
569-12-645,7, главните организатори на силата излизат в пространството и така мобилизират неговата енергия, че тя започва да реагира на райското притегляне на всеобщия баща. След това се появяват синовете създатели, които превръщат тези сили, реагиращи на действието на гравитацията в обитаемите вселени, където се появяват разумни създания, приемащи духа на райския баща и впоследствие възхождащи към отеца, за да станат по отношение на всички възможни атрибути на божественост такива като него. 56913-645,8 изглежда, че непрестанното и нарастващо движение на райските съзидателни сили през пространството е преднаменувание на постоянно разширяващата се област на гравитационния обхват на всеобщия баща и неспирното умножаване на разнообразните типове разумни създания, които са способни да обичат Бога и да бъдат обичани от Него и които, пристъпвайки към такова познание за Бога, могат да решат да станат такива като Него, да достигнат рая и да намерят Бога. 56914-646,1 в съвкупност Вселената на Вселените е единно цяло. Бог е един в енергия и личност. Всички нива на енергия и всички аспекти на личността са координирани. Философски и емпирично, концептуално и реално, център на всички неща и същества е райският баща. Бог е всичко и във всичко и без Него не съществуват никакви неща или същества. 10. Истината, красотата и добродетелта. 56101-646,2 Според това как утвърдилите се в живота и светлината светове еволюират от началния етап към седмия, те преминават пътя на постепенното претворяване на реалността на Бог седмократния, от възхищението от Сина Създател до поклонението на Неговия райски Отец. През целия седми етап от историята на такъв свят все повече прогресиращи смъртни се издигат в своето познание на Бог Върховния, смътно различавайки реалността на охраняващото служене на Бог Пределния. 56102646,3 През цялата тази велика епоха основният стремеж на прогресиращите смъртни е търсенето на пътища за по-добро разбиране и по-пълно претворяване на постижимите елементи на божествеността, истина, красота и добродетел. Това отразява стремежа на човека да разпознае Бога в разума, материята и духа. Изследвайки тези търсения, смъртните все повече се потопяват в емпиричното изучаване на философията, космологията и божествеността. 56103-646,4 В определени рамки вие разбирате философията и постигате божествеността във вероисповеданието, общественото служене и личния духовен опит, но стремежът към красотата, космологията, твърде често се ограничава с изучаването на примитивните художествени опити на човека. Красотата, изкуството в голяма степен се заключава в обединяването на контрастите. Разнообразието е неотменимо от понятието за прекрасното. Висшата красота, върхът на крайното изкуство, е драмата на обединяването на огромността на космическите крайности, създател и създание. Човекът, идващ при Бога, и Богът, явяващ се на човека, създанието, ставащо така съвършено като създателя, ето божественото постигане на възвишено прекрасното, върха на космическото изкуство. 56104-646,5 Затова материализмат, атеизмат са краен израз на уродливото, кулминационната точка на крайната антитеза на прекрасното. Върховната красота се заключава в панорамата на обединяването на разновидностите, породени от предсъществуващата хармонична реалност. 56105-646,6 Постигането на космологични нива на мисълта включва следните фактори. 56106-646,7-1 Любознателност. Глад за хармония и жажда за красота. Настойчиви опити да се откриват все нови нива на хармонични космически отношения. 56107-646,8-2 Естетическо възприятие. Любов към прекрасното и постоянно развиващо се възприятие на художествеността на всякакви съзидателни проявления на всички нива на реалността. 56108-646,9-3 Етическа възприемчивост. Познаването на истината. Възприемането на прекрасното води към чувството за вечна целесъобразност на тези неща, които се приближават към осъзнаването на божествената добродетел в отношението на божеството към всички същества, и така даже космологията води към търсене на ценности на божествената реалност, към богосъзнанието. 56109-646,10 Световете, утвърдили се в светлината и живота, са изцяло посветени на осъзнаването на истината, красотата и добродетелта, тъй като тези качествени ценности съдържат в себе си разкриването на божеството пред сферите на времето и пространството. Значенията на вечната истина са притегателни както за интелектуалната, така и за духовната природа на смъртния човек.
Всеобщата красота обхваща хармоничните отношения и ритми на космическото творение, което притежава по-голяма притегателност за интелекта и води към обединено и синхронно разбиране на материалната вселена. Божествената добродетел изразява разкриването на безкрайните ценности на крайния разум, който е призван да ги осмисли и да издигне човешкото съзнание на висота, граничеща с нивото на духовното. 5610100647,1 Истината е фундамент на науката и философията, представяйки интелектуалната основа на религията. Красотата пробужда за живота, изкуството, музиката и ритмите на целия човешки опит. Добродетелта обхваща смисловото съдържание на етиката. Нравствеността и религията – емпиричната жажда за съвършенство. 5610101647,2 Съществуването на красотата така безусловно подразбира присъствието на възприемащия е разум на създанието, както фактът на постепенната еволюция свидетелства за господството на висшия разум. Красотата е интелектуално възприятие за хармоничен пространствено-временен синтез на огромното разнообразие на феноменална реалност, изцяло и напълно произхождаща от предбитийното и вечно единство. 5610102647,3 Добродетелта е умственото възприятие на относителните ценности, присъщи на разнообразните нива на божествено съвършенство. Възприемането на добродетелта предполага наличието на разум, на който е присъща нравственост, личния разум, способен да прави разлика между доброто и злото. Но притежаването на добродетел, на величие е мярката за истинско постигане на божественост. 5610103647,4 Възприемането на истински отношения предполага наличието на разум, способен да различи истината от заблудата. Посвещенческият дух на истината, проникващ в разума на хората на Орантия, безпогрешно реагира на истината, живата духовна връзка на всички неща и същества, координирани във вечния възход към Бога. 5610104647,5 Всеки импулс на всеки електрон, мисъл или дух е действащ елемент в единната вселена. Само грехът е изолиран, а злото се противопоставя на гравитацията на умственото и духовното нива. Вселената е единно цяло, нито едно нещо не съществува и не живее в изолация. Само утвърждаването е потенциално зло, ако то е социално. Буквална истина е, че никой не живее сам по себе си. Космическата социализация представлява висша форма на личностно обединение. Исус е казал, този, който иска да бъде над всички вас, трябва да стане слуга на всички. 5610105647,6 Именно истината, красотата и добродетелта. Интелектуалното приближаване на човека към вселената на разума. Материята и духа трябва да се съединят в една обединена представа за божествения и висши идеал. Според това, как смъртната личност обединява човешкия опит с материята, разума и духа, се извършва. Енергийно обединяване на този идеал във върховността с последващо личностно изражение в Бога на бащината любов. 5610106647,7 Всяко проникване в същността на отношението на определените части към цялото изисква разбиране за отношението на всички части към това цяло, а във Вселената това означава отношението на създадените части към съзидателното цяло. Така божеството става трансценденталната и даже безкрайна цел на всеобщото и вечно постижение. 5610107647,8 Всеобщата красота е осъзнаването на отражението на райския остров в материалното творение, докато вечната истина е особеното служене на райските синове, които не само посвещават себе си на смъртните раси, но даже изливат над всички народи духа на истината. Божествената добродетел попълно се проявява в преданото служене на многобройните личности на безкрайния дух. Съвкупността от тези три качества, любовта, това е представата на човека за Бога като за негов духовен баща. 5610108648,1 Физическата материя е пространствено-времева сянка, която отхвърля райското енергийно сияние на абсолютните божества. Значението на истината е същността на отражението на вечното слово на божеството в смъртния интелект, постижение на висшите понятия във времето и пространството. Ценностите, заключени в добродетелите на божествеността, са милосърдното служене на духовните личности на всеобщия, вечния и безкрайния на. Пространствено-времевите крайни създания в еволюционните сфери. 5610109648,2 По отношение на Отеца към всяко личностно създание тези изпълнени със смисъл реални ценности на божествеността са. Слети в едно в божествена любов. Те са координирани в Сина и в Неговите синове като божествено милосърдие. Те проявяват своите качества в духа и Неговите духовни деца чрез божествено служене, изобразяването на любвеобилно милосърдие към децата на времето. Тези три божествености изначално се проявяват като енерголичностен синтез на върховното същество.
Те се проявяват разнообразно от Бог седмократния в седем различни съвкупности на божествени значения и ценности на седем възходящи нива. 5.6.1.0.2.0.648.3 за крайния човек истината, красотата и добродетелта включват пълно разкриване на божествената реалност. Когато разбирането на божеството като любов намира духовно изражение в живота на богопозналите смъртни, те вкусват плодовете на божествеността, интелектуалния свят, социалния прогрес, моралното удовлетворение, духовната радост и космическата мъдрост. Високо развитите смъртни, населяващи света в епохата на седмия етап на светлината и живота, знаят, че любовта е най-великото нещо във Вселената и знаят, че Бог е любов. 5.6.1.0.2.1.648.4 Любовта е желание да правиш добро на другите. 5.6.1.0.2.2.648.5 Представено от могъщ посланик, намиращ се на Урантия по молба на просветителския корпус на Небадон, в сътрудничество с един от Мелхиседек, изпълняващ задълженията на наместник на планетарния принц на Урантия. Звезда. 5.6.1.0.2.3.648.6 Настоящото повествование Всеобщото единство е 25-то поред от поредицата повествувания, подготвени от различни автори, които бяха организирани като група от комисия, наброяваща 12 небадонски личности и действащи под ръководството на Емантотия Мелхиседек. Съставихме настоящите повествувания и ги изложихме на английски език, използвайки метода, одобрен от нашите ръководители, през 1934 година по урантийското време изчисление.